Борис Христов. Портрет на един глас. Свири оркестърът на Романска Швейцария. Диригент Бруно Амадучи. Интервю на Джорджо Гуалерци. Наш гост тази вечер е Борис Христов, един от най-големите певци-актьори през последните 30 години. Един от тези, които по-моему характеризират цяла епоха, тази в която творят, но в крайна сметка влияят и върху следващите. По същество се превръщат в крайъгълни камъни в историята на вокалното изкуство и в историята на оперния театър. Борис Христов е един от тях. Певец-актьор с изключително индивидуалност. Плод, по-моему, на някои характерни черти, които бих искал сега накратко да изтъкна. Ярка вокална индивидуалност, изключително силна изпълнителска дърва и нещо извънредно важно. Пример за всички певци, а и не само певци. Най-висок професионализъм, постоянство и работоспособност, което обяснява защо след една 30 годишна кариера маестро Христов е все още на огневата линия, както се казва. Сенсо де ла професионалита е уна костанца ди рендименто. Ел ке спиега пер Вие струва ми се през 47-та сте били в Ласкала. А през 44-та, 45-та сте били в концентрационен лагер или нещо подобно. Nel 44-45 lei era in un campo di concentramento, o qualcosa del genere. Да, но не може да се нарече концентрационен лагер. Трудов лагер тук много наблизо. Точно така. Добре ще е сега да обясните как сте стигнали от 42-а година на откриването ви, така да се каже, на откриването на певческата ви дарба, до 47-а, когато дебютирате в Ласкала в аванспектакъл, както си изразихте шеговито в предварителния ни разговор. Аванспектакъл в кариерата ми. Какво се е случило в тези 5 години? Ma in questi cinque anni è successo che io sono arrivato
В тези 5 години се случи това, че по средата на 42-а аз пристигнах в Италия, за да уча пеене. Преди това никога не съм учил пеене. Пял съм с удоволствие, но винаги като аматьор. Така че представя ми се възможността да изостава кариерата си на юрист и да започна кариерата. Не може даже да се каже кариера, и да започна да уча, да се подготвям за артистичната, оперната кариера. Излишно е да изтъквам в какви бурни времена ставаше това. След една година учение с Рикардо Страчари, събитията вече подсказваха края на войната. След дебаркирането на съюзниците в Сицилия, бяхме принудени да напуснем Италия. През следващата година, спомням си много добре, заминаването ми от София за Залцбург, където отидох да уча, защото там имаше един италянец, който даваше уроци в Моцартеума. Едва започнали тези уроци, спомням си, че този маестро, този учител, замина за Италия и не се върна повече. Все пак аз използвах този период от около една година в Залцбург, за да изуча немския репертуар, т.е. Моцарт и Вагнер. След края на войната отидох отново направо в Италия, за да намеря моя учител Рикардо Страчари, когато намерих в добро здраве. Когато ме видя, той остана приятно изненадан и когато му казах: «Маестро, дойдох при вас, но знайте, че сега съм по-зле от преди. Нямам почти никакви средства. Подпомагам се само с гласа си за щастие». А той ми отговори: «Не се грижи. Ти сега ще получиш с мен, а после ще дойде моментът, когато ще ми се отблагодариш за всичко». И така започнах отново учението си при маестро Страчари. В края на 45-та аз изнесох концерт. Един концерт, уреден частно от хора, които ме обичаха и уважаваха. Истинският ми дебют беше в началото на 46-та. В Бохеми, може би. Не. Започнах с един концерт в Академията Санта Чичилия, където изпях прощаването на Вотан. И това беше началото, месец март. Веднага след това дебютирах в Швейцария, в Бохеми. Това беше наистина решаваща отправна точка за моята кариера, защото, спомням си много добре, преди да изляза на сцената, взех в себе си едно решение, а именно: ако този път действително тръгне добре, след толкова жертви, след толкова преживелици, страхотни, ако тръгнеше добре, щях да продължа да следвам тази пътека. Ако не тръгнеше добре, естествено щях да бъде принуден да се върна обратно. Тоест да изоставя този път на усъвършенстване в оперното поприще. Тръгна не добре, тръгна много добре. Успехът на арията на Кулин беше главозамайващ. Спомням си майсторто, концертиращият диригент тогава ме накара да изпеете три пъти на бис. Да, три пъти, по желание на публиката, естествено. Беше радостен дебют, след който пътищата пред мен сякаш се отвориха изведнъж.
И стана така, че отидох в Милано. Най-напред да пея немският реквием на Брамс с Виторио Гуи. И след това, в следващия сезон, но в същата година, в Ласкала, изпълних ролята на Пимен от Борис. Това се повтори после в Рим и кариерата ми тръгна напред. Докато дойде 49-та, когато през месец декември трябваше да пея в Covent Garden в Борис Годунов на руски. Два-три месеца след това пях в същата опера в Ласкала, вече като Борис, под диригентството на Исай Добровен. И тази среща с Исай Добровен бе много благотворна за мен.
Споменахме някои имена, които ще е добре да обясним на телевизионните зрители. Не всички могат да ги знаят. Преди всичко, вие справедливо и настоятелно напомнихте и ви прави голяма чест, че не пропускате случай да го напомните, за вашия голям учител, който беше и много голям певец. Рикардо Страчари, който от Болония и беше един от най-големите баритони на века. Един от онези крайъгълни камъни в историята на оперния театър, за които говорихме в началото. Но вие споменахте и едно друго много важно име. И аз знае, че с него ви свързват тесни творчески контакти. Италианския. Великият италиански диригент, починал през 1975 година, Виторио Гуй. С него сте имали бойното си кръщение, така да се каже, когато сте пели реквиема на Брамс на немски. Да. И току-що вие споменахте едно трето име, което е наистина много важно за вас. Някаква спойка е станала между Дубровен, руски диригент, ако не се лъжа. Точно така. И вас, чийто корен е славянски. Сега има нещо много важно, което бих искал да кажете на телевизионните зрители. Вие всъщност синтезирате в себе си славянския си происход, славянския корен с италианската школа. Какво може да се каже по този въпрос? Аз винаги съм мислил и съм бил дълбоко убеден, както съм и сега, че единствената правилна певческа школа е италианската. Защото по своето естество, италианският език предразполага към пеене. Освен това, Италия е дала в миналото образци на певци, на истински певци, такива, които извисиха името на оперното изкуство до краен предел, в положителен смисъл, естествено. Това са били все италианци. Италианската школа е правилната школа, защото манипулира, обработва гласа тъй, че да го направи по-гъвкав в устата на певеца не само, но и на артиста. Съчетанието, за което говорите, на славянския корен с италианската школа, аз не съм мислил да го осъществявам. Очевидно, това е станало спонтанно, без дори да съм мислил за него. Свързал съм много естествено кариерата си с руската музика, с руската опера, която благодарение на руския език прави много въздействащо изпълнението. Всеизвестно е, че руският език е много богат и красив. Като се прибави към този руски музикален театър, италианската школа, позволяваща преди всичко красива фразировка, спонтанни емисии на гласа, всичко това подпомогна моята природа да нагажда едната школа към другата и обратно. Маестро Христо, вие казахте, че България е мина на красиви гласове. Съгласен съм, вие сигурно сте имали тогава наистина уникален глас, щом като в Софийската катедрала през 1942 година самият цар Борис III е забелязал, че вие сте притежавали певческа индивидуалност, която изпъквала над другите. Вярно ли е или не? В известен смисъл това е вярно. Имало е някаква случка? Да. Случката беше, че трябваше да пея едно соло. Тази беше причината всъщност да бъда открит и да получа след това стипендия. Аз, разбира се, имах възможност да уча пеене и в България, защо не? Но смятах, че ще бъде пропиляно време. Убедих се в това действително по-късно, по време на учението ми с Страчари. И трябва да кажа, че в това отношение Страчари беше истински познавач на гласове. И не само това. Но той имаше една много естествена школа, без каквото и да било усложнение.
Обясняваше нещата, тайните на пеенето. Обясняваше ги само чрез пеене, коригирайки, например, вокалната постановка на гласа. Подчертаваше винаги, поне на мен, че дикцията в италианското произношение е важна, както е важно, разбира се, за всеки певец, публиката да разбира това, което той пее и иска да изрази. Страчари ми казваше, знай, 50% от успеха на певеца е заложено именно в възможностите му за артикулация на думите, така че да направи разбираеми не само думите, но и смисъла на изреченията. Несъмнено, вие принадлежите, по-моему, към онази категория певци, от които авторите на либрета не биха направили големи печалби, защото вашата дикция е наистина изящна, превъзходна, впечатляваща. Това ме е подтиквало, например, да преработвам на места някое либрето, където не ми се е струвало ясно. И обмислийки, разсъждавайки по него, съм се старал да променя някоя дума някъде, за да направя изреченията по-разбираеми за публиката. Натъкнах се, например, в либретото на Вълшебния стрелец. Тъкмо за него си мислех. Да, на Вълшебния стрелец, където аз, в изпълнението на образа на Гаспар, трябваше да го преработя изцяло. И успях да направя разбираемо за публиката, а по-напред за себе си, това, което той искаше да каже. И се промени всичко. Всички строфи се промениха в положителен смисъл. Защо? Винаги в интерпретацията има желание да се направи по-разбираемо действието. Даже едно либрето, върху което е създал своята опера сеньор Вебер. Treue, gute Nacht.
Телевизионните зрители вероятно забелязаха, че споменахме някои имена на композитори. Говори се за славянски опери, говори се за Вебер, аз споменах Вагнер. Да, наистина сме на път да заговорим за репертуара на Борис Христов, който всъщност е широко обхватен. И по численост, разбира се, но аз искам да наблегна не толкова на броя, който има своята относителна важност, а на стиловото богатство, което обхваща този репертуар. Започващ, ако не греша, от Глук. Точно така. И се стигне до Мусоргски. И още по-нататък, до Пучини. Фактически целият 19 век е един отрязък от 18-ти. Тук са Бетовен, Вагнер. Вие сте един от певците, които са изпълнявали Вагнер. На немски ли сте го изпълнявали? Да, и на италиански. И на италиански. Вие сте били, например, един чудесен гурнеманц в Ласкала. Дали съм бил чудесен, аз не знам. Не, не, не. Пък и гурнеманц е образ, който съвпада много с някои ваши личности и характеристики. Да, по-моему, е един прекрасен образ. Но аз знам, че сте особено привързан към образа, който споменахме преди малко. Каспар от Вълшебния стрелец, нали? Гаспар от Вълшебния стрелец. Привързан съм към този образ по две причини. Това беше първата опера, която съм гледал. София ли? София. И ми направи голямо впечатление. Това беше операта, която подсили любовта ми към оперната музика. По-късно се срещнах с тази опера за пръв път като изпълнител с помощта на маестро Гуи. Изпълнихме я за пръв път на италиански. В италиански вариант. Огромно удоволствие ми достави изпълнението на тази опера, на този образ. Фантасмагоричен, загадъчен. Следователно, считам тази опера като една от отправните точки в бъдещата ми кариера на оперен певец. Другата опера, която ми даде още по-голям тласък, вече решаващ, беше Борис Годунов. Естествено. Впоследствие, все по онова време, в началото на моята кариера, забелязах и един друг голям шедьовър, който за мен е измежду най-доброто, създадено от Верди, а именно Дон Карлос. Филип II. Особено ролята на Филип II. Следователно, както в Борис Годунов, така и в Филип II, аз намерих широк простор за вникване в дълбините на човешката душа. В това се състоеше атрактивната им сила. Разглеждам и двата образа от две различни гледни точки, с човешки измерения, различни един от друг. Но неизменно помежду им общото бе дълбочината на човешката душа. Впрочем, бих казал, че тази обща характеристика на Борис и на Филип намира обобщение в издадената и посветена на тях грамофонна плоча, озаглавена Цар и Крал. Цар и Крал. Бих прибавил и един трети образ, ако позволите, този, който е зад гърба ни, Атила. Атила. Чиято роля изпълнихте във Флоренция. Друга голяма опера на Верди. В която главният персонаж изпълнява всъщност една от най-величавите страници на ранния Верди. Това е Прочутия сън на Атила.
Да, и не само сънят на Атила. Естествено, но и цялата картина, целият този ансамбъл на оркестър, хори, солисти, в който се откорява солото на баса, на Атила, което е едно от най-обаятелните неща на Верди. И макар, че операта е създадена в ранния му период, тя остава безсмъртна. Несъмнено. И още едно направление, разкрито от вас, от Каспар от Вълшебния стрелец. Демоничното, една от характеристиките на ранния 19 век. Демоничното направление, естествено, което се развива в сферата на фантазията. Намират се несъмнено и нюанси на човечност, обаче от този абстрактен образ на злото. Точно така. А оттам започва развитието му. Маестро Христов, искам да ви попитам следното. Ние се спряхме върху стиловото богатство във вашия репертуар. Споменахме Мусоргски, споменахме Пучини. Сега ви питам, не са ли искали от вас да изпълнявате някаква съвременна роля? Изпълнявал съм много. А именно? Изпълнявал съм Кардилак. Къде по-точно? В Венеция, на един фестивал, някъде около 53-54. В ролята на главния герой, нали? Не, партията на главния герой е баритонова. Аз имах да изпълнявам две роли в тази опера. Вече не си спомням добре, едната беше на... персонажа, антагонист на Кардилак. Да. Другият беше жандармът. Жандармът, разбира се, тък му щях да го кажа. Това е Хиндемит, естествено. Мнозина считат, че е преминал в класическия лагер, а и той самият, който беше една обаятелна личност, крайно симпатичен, казваше: аз тази опера вече я считам за класическа, следователно позната и лесно изпълнима. Много сте любезен, отговарям, но не и за мен. За мен тя е една поредица от трудности, от интонации, които трябва да призная, казвам му. А той много любезно ме изслушва. Да признае, че от първия до последния момент, макар че пияното непрекъснато ми набиваше в ушите даден тон, щом излизах на сцената, го забравих и почвах с друг тон. Но това казваше той, това няма никакво значение. Спомням си този случай и си спомням още, че веднага след това и след други случаи преди това, взех решение да не се хвърлям така изведнъж на съвременни опери. За мен модернизмът не спира до Мусоргски. Не трябва никога да казваме, че Мусоргски принадлежи към класическата група. Не, Мусоргски принадлежи на модернистичната група, към групата на композиторите, новатори, откриватели на нови хоризонти, на нови изразни средства за разбиране на човешкото същество. Човешката душевност, възможностите му на изказ, основаващи се винаги върху музиката. Thank you.
Sir!
Вие считате ли, че запазвайки несъмнено собствената си добре известна индивидуалност, считате ли, че поне отчасти сте се вдъхновявали от Фьодор Шаляпин? Аз твърдя, подчертавам твърдя, че това е неизбежно. Не само в музикалното, но даже и в научното поприще, човек започва да се учи не като се рови да открие наченките и после да ги проследява излишно през всички епохи. За съжаление, ние имаме наследството на велики певци и композитори, запазено едва от няколко десетилетия, откакто се появи на бял свят тази дяволия на звукозаписването. Всички певци, по-моему, са се интересували от предшествениците си и, несъмнено, са се вдъхновявали от тях. Преминавам към моя случай. Аз съм слушал, както казахте, вие Шаляпин и не само него. Слушал съм най-големите певци от най-прославените епохи на пеенето. Зависи от този, който слуша, дали ще почне да подражава или ще се стреми да усвои най-доброто. Да се стреми дори да постигне нещо още по-добро. Аз считам нашите предци, нашите предшественици, по-точно казано, считам ги в тази насока като наши учители, като наши преподаватели. И в този смисъл трябва винаги да сме им благодарни. Трябва да говорим за тях с известна признателност. Аз скромно казано, собственото си развитие, в развитието на този процес на усъвършенстване, съм се старал, както казах преди малко, да търся отправни точки, които са много важни. И съм ги намирал в диапазон от различни по тип гласове. Баси, баритони и даже тенори. И един от тях, дължа веднага да кажа, е сеньор Тито Скипа. Несъмнено. Който беше превъзходен майстор на белкантото, не само, но и като актьор. Секондо ме, имитаре е уна персонале офеза. По-моему, подражанието е лична обида, която един певец сам си нанася. Импараре, свилупаре,
да учи, да усвоява и развива, да стигне дори до момент, в който да се стреми да подобри онова, което е научил от своя предшественик. Такива са темелите на развитието на истинското изкуство. Няма какво да се подсказва по този въпрос. Валидно е за всички. Някои естествено ще се стремят да избегнат някои неща, които според тях са смешни. Има ги дори у великите. Да, има много смехотворни примери. Така че зависи естествено от индивида. От играта на интелигентност. На лична интелигентност, на лична чувствителност. И вкус. И на личен вкус. Така е. Естетически вкус. Това, което схващам от думите ви и естествено ми е приятно да го чуя, е, че не само не отхвърляте, а се стараете да взимате под внимание всичко, което е в миналото преди вас. Тоест, историческата даденост, която вие приемате, преработвате и лансирате чрез вашата индивидуалност. Трябва да се преработва, развива. Да, но вие заемате една наистина забележителна позиция, която ви прави чест. От каквато очевидно при вашите способности, интелигентност и светоусещане не се нуждаете в повече. Позиция, която ви изблъсква с някои, с много певци, а могат да бъдат и от много други сфери. Много други певци в нашия случай, които се преструват, че не ги интересува миналото и отказват да се съобразяват с него. А по-моему биха могли да научат много. Тяхна си работа. Според мен това е невъзможно, естествено. Какво сме слушали ние певците? Слушали сме някоя ария от даден предшественик, някоя ария от друг такъв, но това са откъси, които не ни дават развитието. На цялата опера. Разбира се, на цялата опера. Един оперен артист, бих казал по-скоро, отколкото певец, когато се заема да проучи една опера, изградена неизбежно от разнообразни идеи, замисли, трябва да се старае да проумее с мозъка си правилната линия, за да проникне в атмосферата на операта. Не може да я схване само от една ария, която трае 4 минути. Трябва да се потопи в нея. И в даден момент той ще се сблъска с партитурата, където е обяснена цялата тази атмосфера на спектакъла, където са обяснени всички останали характери. Той трябва да вникне и в тях. Трябва да разбере защо постъпват по един или по друг начин. И това са моментите на сериозни разработки, които зависят, повтарям, от квалификацията на индивида, на артиста. Ясно е, следователно, за да приключим с този въпрос и с образа на Борис Годунов, ясно е, че изключителната личност на Шаляпин не е могла да остави безразлични певците, дошли след него. Не е възможно. Това е очевидно. Не е възможно, защото случая с Борис Годунов, ако певецът няма лично развитие на възприемане и психическа преработка. Точно така, лично отношение. Той не би могъл да направи нищо. Па макар и да чуе 100 шаляпиновци или да чуе, знам ли, 100 изпълнения на Исай Добровен, на Тосканини и така нататък. Тук се намесва индивидът и нещата се свеждат до следното. Ще бъде ли този индивид артист способен и без помощта на големите певци от миналото да изпълни една опера като Борис Годунов? Това вече е друг разговор. И аз тук бих искал да изтъкна една лично моя мисъл. Това няма да е по силите на певец, който при разработката си не е схванал стремленията на Мусорски в изграждането на този изключително сложен образ, който иска да срещне смъртта, но не чрез самоубийство. Този индивид, Борис Годунов, притежава изключителна човешка чувствителност. Толкова е развит в дълбините на човешките си чувства, че в края на краищата умира единствено поради угризения на съвестта. Тук в последна сметка се крие силата на артиста, който трябва да направи тъй, че публиката да го види, да го почувства. Ай, душно, душно свету!
Простите,